Здравейте! Ние сме учениците от 11 клас в Българското средно училище Христо Ботев Братислава. И днес ще ви запознаем с места, които посетихме миналата година по национална програма по образователни маршрути Северно Черноморие. Те са Ботаническа градина, град Балчик, крепостта Овеч, Дворец, също Балчик, хотел Арабела Бич в комплекс Албена, Хаманджия, край Дуранкулак. Здравейте, казвам се Виктория Хрушкова. Когато пристигнахме в хотел Албена Бич, всичко изглеждаше като от картина. Слънцето греше силно, морето блестеше като огледало, а въздухът миришеше на сол и лято. Хотелът беше уютен и светло. От балкона се виждаше безкрайната синя линия на морето. Сутрин закусвахме заедно, слушайки шума на вълните. След това тичахме към плажа, смяхме се, правехме снимки и усещахме пяска под краката си. Водата беше топла и нежна, а всеки залез беше различен. Понякога розов, понякога златев. Хотел Арабела Бич не беше просто място за спане. Беше нашия дом за няколко дни. Там се почувствах свободна, морето ми даде усещане за безкрайност, а времето с приятелите ми за истинска радост. Това пътуване винаги ще остане в сърцето ми. Здравейте, аз се казвам Давид Павлик. Когато посетих Дуранкулак, много ме впечатли културата Хаманджия. Представете си, хора живели там преди повече от 6000 години. Археолозите са открили гробове, керамика и медни украшения. Доказателства, че това са били умни и развити хора, които вече обработвали земята и отглеждали животни. Освен древната история, мястото е невероятно красиво. До селището има голямо езеро, където живеят много редки птици. Видях чапли, корморани и дори пеликани. Всичко е много спокойно, сякаш природата и историята са се събрали на едно място. За мен като словак, това беше незабравимо преживяване. Да видя колко богата е българската култура от древността. Казвам се Ема Добяшова и ще ви разкажа за моето впечатление от посещаването на крепостта Овеч, намираща се близо до град Варна, на върха на висок хълм над малко градче Провадия. Когато за пръв път видях крепостта Овеч, тя ми се стори като приказен замък. Пътят нагоре беше стръмен и лятната горещина уморяваща, но всяка стъпка ме приближаваше до миналото. Вятърът духаше освежаващо и силно, сякаш искаше да ми разкаже своите стари истории. След преминаването на дървения мост, веднага усетих духа на древните времена. Представих си как някога тук са стояли войници, пазещи земята си, и чувах как ехото на техните гласове още се носи между камъните. От върха гледката беше невероятна. Градът изглеждаше малък, а небето огромно. Чувствах се свободна, вдъхновена, сякаш времето е спряло. За миг забравих, че съм на 21 век. Бях част от историята. Това посещение ме накара да се почувствам по-близо до България и нейната вдъхновяваща култура. И трябва да кажа, че по време на цялото пътуване имаше невероятно добра атмосфера. Всички се усмивахме, децата тичаха и възрастните си говореха помежду си. Затова мисля, че тези спомени ще са запазени в сърцето ми завинаги. Здравейте, казвам се Кристиян Шински. За мен беше истинска радост да посетя България. Едно от местата, което ме впечатли най-много, беше ботаническа градина в град Балчик. Още при влизането се усеща една особена атмосфера. Мирис на море, свеж въздух и невероятно разнообразие от растения. Всяка алея води към ново откритие. Кактуси, редки цветя, тераси, водопади и дървета от различни континенти. Особено ме впечатли и това, как градината е свързана с историята, с двореца на румънската кралица Мария, който се намира там. Всичко съчетано по един вълшебен начин – архитектура, природа и море. Тази разходка ми показа колко богата и красива е България. Ботаническа градина в Балчик ще остане в сърцето ми като символ на красотата и българския дух. Казвам се Марта Покорна. Когато бяхме в България, най-много ме впечатли домът на кралица Мария в Балчик. Къщата не беше голяма или прекалено луксозна, а по-скоро тиха и истинска. Влязохме в нейната стая. Леглото беше малко, просто, не като дворец.
Подът беше дървен и леко скърцаше, много стар, но красив. Това ми хареса, защото сякаш всичко още пази спомените си. Най-много ми впечатли банята й. Имаше вана от камък и малък прозорец към морето. Представих си как някога е стояла там, гледала същото море и е имала време просто да диша. Беше тихо, миришеше на море и старо дърво и някак те кара да се замислиш. Не знам защо, но това място ми подейства много спокойно. Не като история от учебник, а като нещо, което наистина усещаш. Благодарим! На нашето училище, на Министерството на образованието и на програмата Образователни маршрути, че ни даде възможността да видим това, за което учим в българското училище.